Здравейте, козечета! Аз съм Кикелов. Днес ще реагираме на съдби на кръстопът. Айде да почваме! София. София. Квартал Редута. Кой квартал? Редута ли? В този малък апартамент живее семейство Енчеви. 44-годишната Стефка. 44-годишната Стефка. Леле, мале. Тук ще бъде брутално, като гледам по заглавието. Тинейджърка търпи обиди заради семейството си. Хайде, Стефка, какви бели ще направиш ти? Съпругът и Слави и 16... Каква е тази закуска, брат? Филийка и половина с 3 парченца салам. И йоу, стабилно. И тази свеж надървена. 10-годишната им дъщеря Рая. Кучето ми се казва Рая. Семейството наскоро се е преместило в София и Стефка все още О, скоро се е преместило в София. Значи, селска история. Аз също съм от сел. Мога да се шегувам с това. не си е намерила работа. Затова тримата разчитат на заплатата на Слави. Мали, една заплата 3 гърла. Тегава история е Славчо, горкия Славчо. Който работи като застрахователен агент. Застрахователен агент не е толкова зле начин. Преди живеехме в Монтана. Вече живеем в София. Животът ни беше устроен. Какво да направим обаче? На Слави предприятието фалира, него го съхратиха с моята заплата. Едва свързахме двата края. Оле, как им пресвирват микрофоните. Много гадно се чува на слушалките. Преместихме се в София. Сега само той работи като застрахователен агент. Трудно ни е. Надявам се я скоро да си намеря работа и... Да, надяваш се да си намериш работа като това. Искам, ама нямам желание. Така ми изглеждаш малко. Търса работа, ама дано да не си намеря. И нещата се подреждат. Дъщерята на семейство Енчеви, Рая, вече втори месец... Какво се кара? Скрили са това на Опел ли ми прилича? Голф ли е това? Кое това е? учи в Софийска гимназия. Напоследък обаче тинейджърката започва да се държи странно и да не иска баща й да я оставя с колата пред училище. Сраме, тя вече в пубертета. Гаджета, маджета, туити, те ще почват да й се базикат вече. Айде, на 15 години си, пък баща ти те кара на даскал. А на 2 преки от него. Не мога да разбера тази моята щерка. Какъв простак. Какво и става, просто не знам. Винаги съм я карал с колата на училище. Сега изведнъж при щевки разни да я спра на 2 преки от училището. Иначе гледайте какъв часовник е изсипал нашия костюмчето, туити, обаче трака в тази таратайка. Може би затова е срам да карат с тази хлупена кола. Мога да иска ламбота, БМВ-та, Мерцедеси да я карат. Тегава работа. От какво се срамува? От теб и от финансовото ти състояние. Мен ли се срамува? От колата ли ни? Ма как може да иска да ме кара с тази таратайка на всички родителите им са богати? Пък си много нагла ми. Изкарай пари ти купи колама. Гледай каква е смутанячка. И да почнат да ме подиграват? Не, мерси. Хората нали са сетили изобщо да те карат, не са те пуснали, хваща градския транспорт и изчезвай. Ми е недоволна. Мале, как мразя такива недоволни деца. Седмица по-късно Стефка случайно вижда на компютъра на дъщеря си снимки, на които Рая позира пред различни световни туристически забележителности. Случайно. Те буквално бяха оставени така. Кое му е случайното? Буквално който и да влезе в стаята ще ги види. Сега разбирам да е търсила нещо на компютъра и да ги е видяла случайно. Добре. Но те са така оставени. Снимките очевидно са фалшиви, защото момичето никога не е посещавало тези места. Сега ще фейква, че е богата и ходи наляво надясно. Само дано добре да си изрязва, да няма тук половината на майка и кърпата, хавлията, другото Дубай. Когато Стефка пита дъщеря си за снимките, момичето реагира троснато и не желае да дава никакви обяснения. Реагира троснато и е тросна в лаптопа и си хвана пъти. Какви са тия снимки? Снимки в фотошоп пред Англия. Айфеловата кула. Айде голяма. Кога си била там? А как може статуята на свободата? Защо как може, бе? Все едно се е снимала гола. Смисъл, какво има толкова? Защо това е? Как може? Вече ще и се скарат още малко, че си е фотошопнала 3 снимки. Рая, чакай малко сега. Толкова, мамо. Какво толкова? Стегни се, моля те, излез от стаята.
Ама... Не дей да правиш това, да ми пипаш компютъра. Показва. Ли си ги на някои тия снимки, не дей така, ние никога не сме ходили там. Бе? Ма какво толкова бе, човек? Показвала ли си ги вече на някого? И какво като ги е показвала? Calm down. Какво толкова едни снимки, не дей така. Моля те, мамо, излез ми от стаята. Рай, много ти се моля, изтриги тези неща. Не са хубави тези неща. Не са хубави. Как да те е срам така да правиш ти? Маме, не дей така. Ще разберат всичките наистина, че сме бедни така. Ох, направих тия снимки, защото ми писна тия богати съученици постоянно да ми се хвалят къде са ходили. Излагах малко, че сме били на околосветско пътешествие. Ама чек, защо? Толкова ли е сложно да ни завиждаш, бе? Просто живей си живота и прави си каквото си искаш. Какви са тия такива? Как я спрях тая? Какви са тия работи? Завиждам, че някой има пари, аз съм нямал. Голяма работа. Направих фотошоп, пуснах няколко снимки във Фейсбук. Какво толкова? И какви са тия снимки сега? Дъщеряни, около светско пътешествие, пирамиди, Айфеловата кула. Никога не сме ходили там. Никога не сме ходили там, обаче ето отидохте с помощта на фотошоп. И то гледа се, едно съм го млял стигам в главата в момента. Представяш ли си, тя ги публикува във Фейсбук? Представяш ли си? Да. Брото само може да си представя, защото той не ги видя снимките. Абсолютно съм съгласен с моята съпруга. It's too late за малко акъл. На следващия ден Стефка, която е част от родителския комитет в училището на дъщеря си, има среща с директора по повод училищния празник. Сега ако я накажат за това и пръвно за тия снимки или нещо цър, ще бъде най-голямата измислица. Рая до последно настоява баща Нисан е това, бе, никакъв голф не е, някакво дърто Нисанче. и да не ги оставя с колата пред самото училище. Но Слави е непреклонен. Според него, самочувствието на Рая трябва да се основава на... Те пък веднага бързат веднага да се подиграват, смутаняци. 2 стотинки не са изкарали през живота си, само харчат и знаят да се базикат. Да ги видим, като завършат после Jobs BG Макдоналдс, бейби. интелекта и на личността й, а не на това с каква кола я водят на училище. Какво сега да говориш с баща ти? Ще да се подиграват. Райче, какво става, бе, Райче? Какво става? Това е тази количка, бе. Какви са смотани! И то пък гледа в камерата, бе, брат. Това е тази трошка да идахте, бе. Право е. Никой не говори така, само да ви кажа. Ходил съм на даскало и с супер смотани коли. Ходил съм с хубави коли. Абсолютно никой не му пука. Ама грам. Да. Извинявам се, дъщеря ти кажеш ли да ми тренен с кебаб, защото много добър избор просто. Много добър избор за кола сте избрали, смисъл. Да, и точно пред майка и така ще се базикат. Много са смотани, чак ме напрегнаха. Колкото и фалшиво да го правят, чак ме напрягат, бе. Няма такова нещо. Чудесно е, нали, Райче? Ти да мислиш, че това е нашата кола? Как да не е вашата, случай? На кой ма? Вашата. За да не закъснем, трябваше да поболим съседа да дойде. Може ли така да говорите? Оле, даже тя са засрами. Айде, че чака застрахователто и тилните и ще трябва да тегли кредит. На лизинг ще има кола, няма идея. Иначе те двете ще го изядат. Какво? Рая ми е адски смешна. Смисъл, виждам какви снимки качва във Фейсбук. Брат, виж си прическата, тогава говори кой е смешен. Прилича на Чичко Тревичко. Тук няма как просто да ми докаже, че е богата и че има парите, за които претендира. Ей, така, като говориш, направо като сложа на един бит, мога да стане цяла рап песен. Какви бяха тези деца? Как се държаха с нея и как и говориха? Добре, че го видях. Те ми се оплакваше, аз не можах да го повярвам изобщо. Да видиш сега какво е. Не, наистина има и гадни деца, ама чак пак така, чак толкова много ме съмня. И това с колата на съседа изобщо как ми дойде? Ей, ти голяма мисъл изкара, бе, голям big brain, 200 IQ, 400 IQ. Браво, страшна лъжа. Някъде. Моля ти се. Защо да така го става? Какво става тук? Пък идва, какво става тук? Бърника ми. Какво става? Като гледаш, какво става? Мога да повярвам, че си толкова невъзпитан. Кое ми е невъзпитаното? Кое ми е невъзпитаното? Ма как може такова нещо? Познавам майка ти, знам, че няма недоволна по този начин, както се държиш. Айде, пича, го респектираха с мама. Мама ще му би шамари. И какво и? Няма да се държиш така, извини се веднага. Какво е това нещо? Извини се веднага. То да не е слушала Мексън веднага.
Ви са тези неща. Много ви благодаря. Ама няма нищо. Тя ми беше разказвала, че съучениците я нападат и се подиграват. Но Нападате я с ножове, с пистолети, с калашници, с картофи, целият с яйца, с суджуци. Страшна работа. ако не го бях видяла това, нямаше да я повярвам на очите си. Гледам и не вярвам на ушите си. Много ви Няма да благодаря. позволяваш така да се държат с тебе. Бре, тая майка ми как можела да лъже? Поне чу какво. Ми ти, нали от някой трябва да го наследиш, моето момиче. И ти добре лъжиш с тези разцепени вежди. Добре лъжиш и ти, че са твои. Също така и с тези снимки с фотошопа. Ти си оправи вежди, че пък за колата не да мислиш. Помня на мен всеки ден в Даскало. Не се притеснявай, много готини момчета са по принцип. Човек. Айде, няма да казвам нищо. Ще си говоря с тях. Тя може да се оправя с тях, няма да имаш проблем, да знаеш. Да се надявам. Тя генгста, бе. Тя ще ги запука с шамаря, той сега. Моля те, Не ми хареса начина, по който се отнася с Рая, затова и се намесих, но И за това ли копираш Лили Иванова с този бретон? всъщност пък тя трябва сама да се научи да реагира в подобни ситуации. След като Стефка разбира колко зле се отнасят съучениците на дъщеря и към нея, тя не може да си намери място. Майката има нужда да поговори с някого и по тази причина отива на гости на чичо си Коста. Тоест пък Чичо Коста, кой е и откъде дойде? Ти никъде не е споменат, че и той е в София, нали, така. Чичо има в София Коста. Къде да знаем ли кой е този Чичо Коста? Който също живее в София. Чичо Коста. Чичо Коста! Се едно и какво става? Нищо, какво да става? Не ме имах на предвид Чичо Коста. Какво да става? Колко пъти ти казвам? Нищо, всичко е наред. Здравей, извинявай за неочакваното посещение, ама трябва нещо да обсъдя с теб. Насам ли? Ако искаш, блъсни съм вратата. Благодаря. Какво става? Какво става? Какво да Кафенце? става? Да, може. Ти за да дойдеш така, значи има нещо много сериозно. Просто... За да дойдеш така, има нещо много сериозно. Да дойдеш да ме видиш, иначе найма ти дойде на къла. Детето. Какво Детето. Много Детето си фотошопва снимки и се вози в таратайка. съм объркана. Ако знаеш как се държат с нея в училище, ако знаеш само как и се подиграват. Ами как да знае? Обясни му. Тези нейните са ученици, те са съвсем различни, не са като нас. Не са като вас. Високо интелигентни, възпитани и така бавни хора. Не, те са ти се возиш в тъпа кола. Ония ден, даже ако знаеш какво ми се случи, само на мен... Какво чудо се случи? Леле, голяма драма. Така съм притеснена. Толкова съм нервна. Питай как стана, стана. Що ми имаш дъщеря, значи ми е станал. Трябваше да отидем с нея в училище, баща ѝ остави и влизам с нея. Добре, това буквално и сега огледахме. Можеш да кажат просто сега ще ти разкажа и да сменят на следващия кадър, човек. Сега току-що го гледахме и сега трябва да го слушаме пак. И ако знаеш какво чувам, като почнаха ме с едни думи. Каква е тая бричка? Абе той е кой е? С това ли ще дойдеш на абитуренския бал? Като я видях само как изглеждаше, направо ми се скъса сърцето. Скъса се, ми вземи една игла, един конец и си го заши, бе. Или си го залепи с капчица. И казах, че това изобщо не е И казах, че това просто е невъзможно. Извинявай, телефона ми звъни на вибрация малко на едно място и затова така реагирам. че това сме дошли с съседите, защото трябваше да го бързо. Защото, чакай, че си забравих репликите и не знам какво трябваше да казвам тук, въпреки че преди малко стана на въпрос точно за това. Това не е баща. Да, не ме питай. Не ме питай. Ами за какво си дошла тук тогава? Не ме питай и не ме карай да ти разказвам. За какво си тук да пиеш кафе на Аванта? То очичка се едно има моп на главата, такава му е прическата, обаче изглежда много щастлив и въобще не напрегнат от тази цялата ситуация. И така прави си, защото иска да са люмни. Искам да им затворя устите. Да, не сме като тях, но не мога да позволя те да й се подиграват така, не мога да я гледам как изобщо и се...
Какво искаш? Пари да ти дава назаем ли? Давай по същество. Чичка, 10 бона за Е-класа, втора, трета, 10-та ръка на 100 000 милиона километра от Германия, чисто нова, нов нос, връщана 5 пъти. Подиграват. Искам да помоля за нещо. Успокой се. Здраве. Да, благодаря, че ми каза да се успокоя, аз не се бях сетил. Така че сега като ми го каза вече съм наясно, че успокоя ли са, всичко е точно. Те са деца, знаеш. Айде бе, в училище аз мислех, че са пенсионери. Ти си минала по този път. Не беше отдавна. По кое? По пътя улицата ли? Така, но мисля, че не бяхме като тях. Как да не сте били, бе? Същите баклюци сте били. Така си мислиш. Просто. Добре, не. Искам да им затворя с нещо устата и... С шут. Искам да те помоля за следното. Може ли да я закараш дете от училище? Веднага, само че с какво аз нямам. Веднага, направо, сега. Качваме се в... Какво? Той няма кола. Помислял съм за това. До вкъщи имам една фирма, която дават коли под наем. Аз ще го... Ма тя как ти е така навлиза точно до вкъщи, специално за теб по поръчка. Сигурно това нещо. Ти само я закарай. Искам да им затворя устите да млъкнат. Да млъкнат, че райчето направо не мога да гледам така. Значи, ти се отказа от баща им, сега искаш аз да го играя шофьор, въобще да ги лъжим, да ги излъжим децата, за да промениш отношението. Мопа е прав. В смисъл, това е вече прекалено, бе, човек. Това ли е начин? Мисля, че така ще спрат да говорят, разбираш ли, и ще забравят за станалото. Как ще забравят? Ти им го припомняш нон-стоп. Ще забравят с времето. Разбираш, трябва да си минат под пътя. Няма... Чичката ни му се кара, защото е на 3 ръки. Кого трябва да помоля? Много ти се моля, разбираш ли? Много ми се молиш, ти знаеш, че нищо не мога да ти откажа, нали? Тук да найма Охайо. Не, чакай, как беше? Да, знам. Няма значение. И ме постави сега. Ако може. Ако може. Естествено, че може, като става просто за тебе. Но... Ма той така и говори, се едно ще я сваля, бе, човек. В смисъл, така ми изглеждаш. Това става просто за тебе. Много ясно. Я ела сега до спалнята, че ми се развали дистанционното, да ми покажеш как да си оправя телевизора. То паднало зад леглото. Може ли да се наведеш? Ужасно, съм станал извратен. Добре. Много ти благодаря, Чичо Коста. Виж, аз сега бързо ще тръгвам, ще ти се обадя. За да ти кажа точно подробностите. Сега ще отида до фирмата да видя как ще стане това с колата. Много лесно. Подписваш документите, даваш парите, одобрят чао. И да престанат да и се подиграват, че имаше пък един висок, ако знаеш, как говориш с нея, как се държеше. Успокой се. Опитвам се. Успокой се. Бобчето сега ще те гушни, ще те заведе и всичко е точно. Хай го изиграем. Добре. Благодаря. Хубав ден. Много съжалявам, че занимавам Чичо с това, но нямаше към кого друг да се обърна. Тук в този град това ми е единственият роднина. Човече. Може да се обърнеш с главата надолу. На път към асфалта от терасата. Заради някакви пубари да се държа така с детето ми. Дано само Слави да не разбере, че не знам как ще се оправям. Та много демонично прозвуча издадъж. Дано само Слави не разбере. Слави от Деклашър си. Стефка в какъв филм е вкара? Съдби на кръстопът. Скипвам ги малко тия пичове, защото ми писна Стефка, Мевка, Мопчо, Лопчо. Айде да видим. Тинейджърката е изненадана от тази рязка промяна в отношението на своите съученици. С тази R-класа, където я карат за 7000 лева ли, бе? Това ли е великото нещо? С някакъв Мерцедес миниван. Вау! И не може да повярва, че един скъп автомобил може да има толкова голямо значение за тях. Това, ако е снимано преди 10 години, е бил скъп. Сега не е. Какво става? Рая! Как така, бе, направо? Здрасти. Ма ти май не си наказваш истината. Колко обърнаха лопатата тия глупаци. Вчера, между другото, това беше една така просто плоска шега от нас.
толкова фейк. Добре, бе, защо няма някакъв кастинг тия хора, като искат да стават актьори, поне по някакъв начин да ги проверяват, бе? Просто шегуваме, смисъл. Не го възприемаш толкова на сериозно. Ако искаш, виж какви сме дори, може да излезе някой път. Никой няма така да се оправдава и да иска да излиза вече с нея. Смисъл, това е супер балумно. По-скоро ще се направят, че не са я видяли, отколкото да ходят да й се обясняват. Тя не е дошла тук с някакво ламбо, бе, човек. Седнаме нека да ходим. Ще ходим на кафе днес, така че... Как не знаеш, смисъл, всичко е окей. Много приятни хора сме, предполагам, Майя ти е казала, че сме много големи сладури. Човек, на никой не му пука. И сладур не си. Може. Какво може? Дай малко по... Да, не си на средния малко, виж мисъл, много добре. И тя е щастлива вече и доволна. Аз пък никога не бих излезнал с тези малумници, които ще ми се подиграват. На мен, че нямам пари, някакви такива неща и като видят кола и веднага всичко е точно. Как ще излезеш тези тапаци? Много ясно, че няма. Добре. съгласна ли си с това? Супер. Много се радваме за което. Добре, айде направо да ходим към училище. Искате ли, да? Ле, днеска всички като ме видяха с лъскавата кола, почнаха ми се подмазват. Лъска. И Филип ме докосна и, вниманието беше много готино. Докоснал я, брато е докоснал, иска да я докосне на задната седалка в R-класата. Ма Рая била много яка, бе, и наистина като я загледах отблизко, много силен чар има това момиче. Не, братле. И кола ти е хубава. 2 дни по-късно Рая и майка й се разхождат по магазините. Доброто им настроение обаче скоро се помрачава. Айде, сега пак тук, ефтини дрехи ли ти купуват, ма? После, хайде в другади. Защото тинейджърката иска неща, които семейният бюджет не позволява. О, тя иска сега да флексва с хубавите дрежки и стойци, няма как ти стане моето момиче. Ти не разбереш ли, че бюджета не покрива твоите прещевки? 200 лева голяма работа не. Как 200 лева голяма работа, бе? Ходи, изкарай 200 лева тогава, викай, че е голяма работа. Хайде, благодарница мръсна. Моля ти. Тази майка ми нищо не иска да ми взима. Ами, защото няма пари, бе! Разглези на пиква така. Какъв е смисъл от скъпата кола, като ще излезна с тия дрехи? Да, те се едно до сега не са те виждали. Моля, не дай, моля ти се. Здравейте! Бояна, здравей! На шопинг ли? Да, малко, но въпреки, че малко сме поизморихме се, то, нали, знаеш как е. Пазарната измаря. Абсолютно. Това е най-малумната дискусия, която съм чул. Всъщност много се радвам, че ви видяхме и смислихме да ви се обадим така иначе. Така ли? С майчето ще ходим на спа процедури в един много хубав луксозен спа център. Луксозен спа център. Много добре знаеш и ти, че нямат пари. Преди малко се разбра това нещо. И ти ги каниш на спа. Искате ли? Имате ли желание с нас? Искате ли? Искаме, ако плащаш ти, да. Да дойдете, много ще се радваме. Как можа да ми го направи? Така да ме изложи пред жената. Как можа да ми го натегли така пред жената? Да й откажа. Да се надявам поне, че тия процедури няма да са много скъпи, че Разбира се, че ще бъдат скъпи. право не знам какво да правя. За кога мислиш? Утре, може би утре, да. Утре. Удобно ли е? Утре. Да. Много ще ни е Да. Викай ти да. Мръсна перука. приятно. Има шоколадова терапия, има безалкохолно шампанско за децата. И защо? За децата. Безалкохолно шампанско. Те вече силно са се понапивали по 1000 пъти по някакви дискотеки, са повръщали. Те безалкохолно шампанско ще им дават. Много хубаво и ще бъде много приятно, весело. Ще се разтоварим един ден. Добре, айде тогава те ще се разберат децата. Те с майчето ще чуят и така. И случайно ще им излезе просто някакъв ангажимент и готово, няма смисъл да ходят. Това процедури за мен всъщност. Малко превъртяха. Айде за мен един пълен пакет. Айде и за мен един суджук. Заповядайте, това е вашата карта за достъп. Благодаря. Чой, приятен престой. Благодаря. Като видях какви хубави неща има и как и другите си поръчват. Тая ще вземе да се вживява и да се размечтава да има пари. Те пари. Реших аз да си поръчам. В крайна сметка и аз съм човек. Това е така, в смисъл може да си позволиш някой път, но ако можеш да си го позволиш. Децата тук, и там. Има и звездички. Много е хубаво. Да, прекрасно е. Сини плочки и някакви шматки седнали. Право е невероятно. Хубаво обаче на Баско, да ти имаме къща там близо до нас, има много хубав спа център. Още по-добър този. къща?
Да, на Банско скоро я взехме. Имате къща, все едно тя живее в кашон. Така се изказа. Имате къща? Леле, такова нещо не съм виждала, не съм чувала. Ходим там през зимата, караме ски и лятото си почиваме, защото е много спокойно. Лятото караме скейтборд. Не знам. Да, всъщност мога да го направим следващия уикенд. Ще ви водим там. Благодаря. Следващия уикенд да ги комплексират още повече. А следващия уикенд За Банско може да отидем. Искате ли? На Банско. Ми да, пътя изпънете от мен, пък вие ще си платите само процедурите. Не по-силно. Хайде, мамо, да, съгласен. Ма стига ста, хайде ма, ей, смотарячко. Няма как да стане, разбираш ли? Пара нема пара. Не стига, че тебе те обслужват всякакви твои глизоти и такова, ми хайде, ми няма хайде. Си се, моля. Много добра идея. Хайде, да. Много добра идея. Ти па и ти къде се обаждаш изобщо? И всъщност, добре. Всъщност... Ох, да чуй мъжът ти, ще видиш добре ли така. Ще бъде много хубаво. Не знам какво да кажа само на мъжа ми. Убедена съм, че ще излезе малко скъпичко, но... Айде на здраве. Добре на здраве. Айде на здраве. Аз пък съм убеден, че ще имаш големи скандали с мъжа ти. Да изчислява семейния бюджет. Работа. Че ми омръзва. 4 дни по-късно Стефка се връща от интервю за работа и заварва съпруга си Слави да изчислява семейния бюджет. Ще изчисли, че работата е много на минус. Мисля, че мина добре. Ай, сега ще стане зле. Имаше и други хора, обаче бяха много приятелски настроени, задаваха ми интересни въпроси. Но мисля, че мина много добре. Ти едно е да мислиш, друго е да е вярно. Надявам се, че с тези твоите процедури и с тази смота на дъщеря ще се наложи даже и тя да тръгва на работа. Защото този месец сме затрупани с бая големи сметки и... Продай часовника за там, я знам, 50 лева. И готово. Притесняваш, ще се оправим, нали знаеш? Дано да те вземат, защото иначе в противен случай не виждам как ще вържеме бюджета. Или поне ако го вържеме, как да ти кажа, доста не се притеснявай, нали? Всеки път се успяваме да се оправим с тебе, виж. Ама вие хубаво се оправите, ма тук сте на ново място, с разглезен на дъщеря сте. Трудно може да се оправи човек така. Ти да се изкъпя. Чакай малко, имах още един въпрос към тебе, който силно ме притеснява да ти кажа. Нещо ми се струва, че липсват доста пари от сметката ти. И проблема идва и в твоя дом. Нещо да си пазарува, роклички, такива работи, глезотики. Чак, какви глезотики? Какво ми говориш? Ние двамата свързваме тук двата края. За глезотики ми говориш. Че тя даже него ще го нападне, иска да се скара с него, въпреки че не са се глезотики. Не само за нея, но и за дъщеря й. Леле, човек ще излезе виновен сега. Ние като бяхме в Монтана, докато аз само работих, да съм те питала за глезотейки. Мале, каква е гадна, колко е нагла, стига, какви сте тия хора, бе. Трябва да си има доверие, много ти се моля, не дай така. Не знам, просто доста пари липсват и Слави, това стига, ми е моля странно, ти се. разбираш ли? Изобщо не дай такива неща, защото си губиме доверие, много ти се моля. Тази е супер нагла. Ето дъщеря и на кой прилича. Аз такива неща не съм ти правила на тебе, докато бяхме само на моята заплата. Айде, моля ти се. Много ме неприятно. Айде, дърпай му каза буквално. Че не казах истината на Слави. Не е само неприятно, че не каза истината. Неприятно е, че му се развика и го изкара виновен. Предвид, че човека изкарва пари. Ужас, какви гадни хора. Това с Пато и с колата действително ни струваше много пари. А пък това, че му се развиках, много ме тъжи, но нямаше как. Имаше как. Просто казваш как е и това е. Говориш за доверие, а ти самата слагаш под въпрос доверието. Как може така? Много гадни хора, двойни стандарти. Бре, ето хубаво така, бе. Нямаше да ме разбере. Стефка ме изуми. Каква беше тази гневна реакция от нейна страна? Защото е виновна. Просто не мога да повярвам. Аз я попитах като човек. И не мога да повярвам. А тя ми вика насреща. Но все пак, може би е писнало от това, че
непрекъснато нямаме пари и безпаричето е лоша работа и сигурно затова така реагира. Той все пак се опита да изкара, че не е виновна, човек. Смятай. Те двете не го заслужават този човек, от сега ви казвам. 2 дни по-късно, след часовете... Все пак през 2 дни. Преди малко беше 2 дни по-късно били на шопинг, сега 2 дни след часовете. Рая стои с съученика си Филип пред училище. Ой, той ще иска да боцка това. Той ще боцка, ама като види смотаната кола и щупената квартира, ще му клюмни чадъра. Между двамата точно се е заформил лек флирт, когато покрай тях с колелото си минава съседът на Рая, Адриан. О, Райче, здрасти. Това път трътка колелото. О, Райче, това се е едно CJ на първата мисия в GTA. Какъв това? Оста, що не се обажиш? Чакай малко, какъв си ти? Нямам време. Чакайте малко сега. Чакай, този пък къв си ти, къв не си и така нататък. Кой съм, може да се запознаете. Обясни ми кой си ти първо. Чакай малко, какъв ти е проблем? Аз съм приятел на Рая, Адриан. Как така ми идваш внезапно приятел на Рая? Ами искам Как да дойде, бе? Внезапно бил дошъл. Как искаш да дойде човека? С 300. просто да поговоря с нея, окей? Не съм окей с това. Адриан не ми е само приятел. Имахме нещо помежду си, но то беше краткотрайно пък и... Кога бе, човек? Кога? Нали скоро са се преместили в София? И аз вече не проявявам интерес към него. Нито може да ме заведе някъде, нито нищо. Защото... Колко си нагла ти, гадна, не можел да я Оле! Това направо с зор го гледам, често ви казвам, много се напрягам. Защото няма пари. Сларе, станимахни се. Тя няма време. Тя ли разбра? Иху, чао. Абе, какво става на тая Рая? Направо не мога да я позная. Кой става? Видя 2 лея и се взе да се големеи. Това става. Звъня няколко пъти, тя не ми вдига. И сега гледам с някакъв богаташ, там се натискат. Въобще... Как разбра пък, че е богаташ? Подигнатата прическа ли? Тя имота е настрахната, ама не съм богаташ. Много съм разочарован от нея, честно. Стана ми гадно за Адриан, обаче не искам като някаква лепка там да ми застане, ще развали всичко. Какво беше? Та, под всякаква критика от всякъде. Никой. В света остави. Никой не. Добре, минута мълчание за умрелите им умове. Какво беше това кринджево целуване такова? Седи, луп! Леле, много зле. На следващия ден Рая се радва на следобеда с новия си приятел Филип и с него. Новия приятел 100% ще и би и шута, като разбере, че няма 20 стотинки в джоба. Компания. Какво ще правим сега? Ами сега, какво ще правите? Само неща, които тя не може да си позволи. Събрахме се, аз викам нека да ходим. Искаш да едно магазинче ще отведем? Ще отведем, все едно ще я отвличат. Ако искаш, да, ние си можем да отидем до магазинчето си вземем нещо. Какво си взимаме? Абе, това матего ли е? Не ви ли прилича по говора и така леко визуално? И всичко, което се събира под яките хора. Ами, не знам. Що, какво страх ли те? Страх е, че няма пари. Кой не беше бъде с тебе, Ареса, какво справиш? Аре, бъзло, аре, стига става. Айде, давай. Ела с нас. Аре, ще видиш колко ще ми е яко. Абе, не знам какво ми стана, не знам даже как се съгласих. Не е редно, ама трябва да съм част от групата, да не съм бъзла я. Аре, и тръгвай с нас вече, че не можем повече да те чакаме. Добре. Райчето е леко плаха, но ще я разчупим. Все пак е част от групата и просто ще се разчупи. Ако имаше награди за кринч, съдбен кръспът ще да ги спечелят веднага. Час по-късно Стефка получава обаждане от майката на Адриан. Пари! Оказва се, че магазинът, в който Рая влиза да краде, е същият магазин, в който майката на съседското момче работи като продавач. Какво съвпадение? Рая? Рая, какво се е случило? Рая, кой ти пръдна в чая? Истина ли е това? Еми, щом та викат и тя седи като насрана, значи да. Обадиха ми се крана си. Да, как си го могла? Да.
Как си го могла? Ей така, с едната ръка, после с другата лъп в якито и забравяш. Краде и знаете ли какво открадна? Бутилка уиски. Уху, шапи! Бутилка уиски и цигари. Да. Рай, ти чуваш ли се? Бутилка цигари и кутия уиски. За какво говориш? Какво още друго ще ми сервира? Чуваш се какво говориш, тя не е казала нищо. Тя една дума буквално не е обелила. Та Рая не спира да ме изненадва. Ма ти още ли си изненадан, бе, брат? Ди, хващай колелото и тръгвай по кара. Тук няма да стане работа. После тебе ще те викат, ще видиш. Ти ще си това, който ще успокоява. Аз съм сигурен, че уния кретени са накарали. Но фактът, че се съгласила, направо ме шокира. Хайде, Рая, да си ходиме. Хайде, аз ще поговоря с нея. Много ви благодаря пак. Довиждане. Довиждане. Дано да не е довиждане, а да е с Богом, защото видите ли, са пак си го доташе кралата път водка. Може ли такива неща? Колко още? Абсолютна лигва разглезена. Разбира се, погледни колко неща направиме. И какво стана сега? Обадиха ми се от магазина. Моята дъщеря е крала цигари и алкохол. Да, точно така. Точно това чухме до преди 10 секунди. Какво ще правя сега? Как ще обясня на баща? И това никога не се е случило. Направо съм бяс на бяс. Ти си свикнала, като гледаме да го лъжиш този човек за какво ли не, и ще го излъжиш и за това. Съм. Много тъпа стана тази ситуация, ама другите ми казаха, че няма съм в тяхната компания и... Знаете ли какво? Ситуацията не е тъпа. Тъпо е това момиче, което създава ситуацията. Видях това магазинче и като... И си казах, леле, ще си открадна от тук цигари и алкохол. Направо е прекрасно за тази работа. Видях, че е на Адриан, на майка му. И си викам, ще се разминат нещата. Веднага отказах, обаче те не. Просто не влизай. Няма съм в тяхната компания. То това трябваше от самото начало да не си в тяхната компания, предвид, че ти се подиграваха за това, което наистина си. Но, мозък, откъде е? Искам, не искам. Ма как така искам, не искам, бе? Съм задръсена все пак. Ма ти си задръстена. Факта, че се съгласяваш за тези неща, означава, че си задръстена. Когато Стефка и Рая се прибират вкъщи, между тях продължава да тече сериозен разговор, от който Рая се опитва да се измъкне. Няма измъкване, моето момиче. Мозък, йог. Рая, много ти се моля, не ме бутай. Трябва да му обясниш за какво... Че и бута и се сърди това. За какво се сърдиш, бе? Всичко правят за тебе тук хората. Ти само ходиш да правиш бели и да се легаеш. Какво направи това нещо? Сега и тази кражба. Малко ли неща се случиха до сега? Само това ми липсваше на главата. За какво го направи? Кажи ми. За кеф и малко разнообразие. Какви са тия цигари? Какъв е то алкохол? Как може? Какво ще кажа на съседката? Това ли ти е проблема, бе? Това ли ти е проблема? Какво ще кажеш на съседката? А това, че дъщерята се превръща в крадец заради едни глупаци? Няма проблеми. Съседката е важно. Какво ще кажат хората? Ужас. До нас живее. Срамота. Много ти се моля, остави тези неща. Говориме, не ме ядосвай. Абе, усоли идва и да съзнай. Искаш да кажа на баща ти ли? Това трябва да го направиш сега крити от този човек всичко, бе. Той само ходи да работи, дава някакви пари и нищо не знае човека. Жими, колко много неща направих. Рая, ако продължаваш така, ще откажа и почивката в Банско, да знаеш. Ма тя е все още съгласна на тази почивка. Ма задължително отказваш почивката. Точно това няма да откажеш. Защо? Айде направи така, че да ни се откажеш. Айде, плати спа процедурите. Изкарай пари, но не от кражба на магазин, ако може. Що? Погледни какво направи. Крала си. Цигари, алкохол. Да, за да докажа, че съм смела. На кого да? Да докажеш, че си смела. Това не е смелост, това е глупост, бе. Да докажеш на тоя високия ли? Как му беше името? Филип? Фарфончо. На него ли да докажеш? Кажи ми. Та, спече, не знае какво да кажа. За какво? Ако не ходим на почивката в Банско и ако кажеш всичко, ще разберат, че... Какво ще... Нищо няма да разберат. Ще разберат. Кажи ми, да се опиташ още повече в лъжи. Ще развалиш всичко, което съм доказала. Какво си доказала? Ти нищо не си доказала, бе, човек. Ти лъжеш нон-стоп. Всичко, абсолютно всичко ти е лъжа и кражби. И някакви фалшиви глупости и мръкани. Какво си доказала? Че за нищо не ставаш ли? Правилно. Доказала си. На кого и пред кои деца? И Майя ли беше там с вас тогава? Не. Не.
Иначе добре играй тази малката, ядосва му. Ма какво прегръщаш? Такива неща не трябва да има прегръдки, не трябва да има прошки за такива неща, бе, човек. Как ще се научи? Утре пак ще го направи и добре, айде, отиваме на почивки, всичко тип-топ. Малко трябва дисциплина, стига с тези леготи. Че нямаше да ходим на почивката в Банско. Всичко е наред. Рачи, защо ревеш, моето момиче? Няма нищо, ще се оправи. Остави женски работи. Да няма Как така женски работи? Пак ще скрият от този човек. някакви здравословни проблеми. Няма нищо, женски работи, и аз бях така, си спомням. Та, много обича да лъжи и да мажи. И аз така бях си спомням. Знам, че не трябва да лъжи съпруга ми. Тези лъжи толкова много оплетени, писнам вече. Ми като ти писнал, спри да го лъжиш, бе. Ще го приключа. Стига толкова. Ще го приключи. Иска да го приключи, за да не го лъжи повече. Райчето вече е пораснало момиче, тинейджърка. И за мое много голямо съжаление не мога да знам абсолютно всичко какво се случва в личен план. Брато, проблема не е даже и тя, че не знаеш какво се случва. Жена ти да лъже и крие постоянно. Мисля, че ще е най-добре, като споделя повечето неща с майка си. Така, измий си ръцете и хич тебе да не те занимават. 2 дни по-късно Стефка и Рая са поканени при Бояна и дъщеря и Мая. Стефка е твърдо решена най-накрая да разкрие истината и да откаже почивката в Банско. Леле, малката ще има яко изгърмяване. Но Рая не е съгласна. Аз ще ги Ма ти нямаш право на глас, бе, момиче. обясня всичко. Ще оставя всичко на мен. Не може така. Сега и това, което те ще ни помислят за лъжкини. Ама ти си лъжкиня, какво да те мислят? Ти си лъжкиня. Добре им кажи само, че няма да ходим на Банско. По-добре да изчистим нещата. Не мога повече така. Това вече идва прекалено. Стига толкова. Така е, съгласен съм. Добър ден! Здравейте! Влезте! Здравей, Минишка! Здрасти, Рая. Здравей! Трети рей, сега ще видиш колко бързо ще те изгонят. Ще си мръсна лъжкиня. За първ път тук. Горе-долу. Горе-долу. Заповядайте, седнете. Благодаря. Ако само слушаш за някакви жени, само ще... Ако не гледаш и не знаеш какво е това, ако звучи... Имаме едно много хубаво магазинче. Ето, ще се нещо липсва. Ще те заведа утре. Как сте? Благодаря, добре сме. Малко набързичко, че... Защо? Нещо да ви предложа? Кафенце? Не, благодаря. Няма как да си го позволят. Имаме ние един заболекар, затова малко набързичко, за да ги изчистим нещата. Да обсъдим тогава. Какво? Точно заради това сме дошли. Виж, аз си ги погледнах пак нещата. Имаме едни ангажименти, които няма... Ама пак лъжиш, бе, нали? Ще да казваш, че нямате пари и затова не може да отидете. Пак е лъжа това не решава нещата. Ма как да ги отложа и точно за това сме тук, за да ги обсъдим с теб нещата. Май няма да ни се получи. Защо? Много хубаво ще си изкараме, пък аз съм платила вече резервация. Как защо, бе? Току-що ти обясниха защо. Пък и не, аз нелесно ще отложа резервацията. Това няма проблем, обаче в крайна сметка много хубаво ще си изкараме, ще си починем добре. Аз разбирам. Базата е много хубава, центърът е страхотен. Да, ще се изкушава майката. Съмнявам, че ще се изкушава. Хората са много любезни, има един много добър масажист. Само изкушения за дъртат екранта. И сега ще има, добре, ще гледам да отложим ангажиментите тогава. Добър масаж отпускаш прави. Изобщо на децата ще ми е много приятно, нали? Да. Аз разбирам, но все пак 2 дни от училище, това е сериозно, ще изпуснат и... Това е най-тъпото оправдание. Те така ли, че си бягат, ходят и крадат и за 2 дена от училище. Не знам как от училище. Какво 2 дни от училище? Началото на срока сме, няма да има проблем. Лили беше, нали? Тя ще Лили ще ни даде тетрадка, ще препишеме. Така, Лили ще оправи нещата. Ще научим уроците. Ти ще препишеш от Мая. А ти си платирала резервацията, така ли? Платих, да, не е проблем. После ще ми върнеш парите, няма никакъв проблем. Добре. Абе, чак сега, през цялото време се чудех това момиче, което играе разглезената дъщеря, на кого ми прилича? Прилича ми на Ария Старк, ако знаете от Game of Thrones. Прилича ми на нея. Да. Точно тя е. Супер, не е проблема това. След като си платила... Не мисля, че ще си скараме супер.
Добре тогава, след като си платила резервацията и те много искат, виждам. Добре, тогава ще отида. Ето, пречупи се, аз ви казах. Добре. Ние сега ще тръгваме. То човек пак ще плаща глизоти. Леле, тя трябва да е зрялата в случая. Тя трябва да е голямата. Тя трябва да бъде майката. Тя трябва да каже, не, няма да ходим. Тя отиде уж да се отказва, но тя май повече на кафе отиде. Аз се извънна допълнително. Защо не останете още малко? Поне още малко. За болекар да свършим тази работа, че сме го планували и нали знаеш за болекарите. По-добре да не си изпълняме часа. Разбира се. Толкова се радвам, че майка ми не каза абсолютно нищо. Аз въобще не се радвам. Това трябваше да приключи тук и сега. Нямаше тази смелост. И сега ще ходим на Банско, си изкараме супер. И какво стана сега? Направо съм бясна. Аз не съм я възпитавала така и... Какво ти си бясна? Ти си го направи. Кажеш, не съжалявам, няма как да стане. Това е. Ние винаги съм ме учила да не лъже, а влезах пак в поредната лъжа. Не може повече да продължава така. Не знам докъде ще стигна с това. Дано да има добър край. До развод. Когато вечерта Стефка и Рая се прибират вкъщи, Слави ги очаква. Айде бе, мили хора, какво става с вас? Клашера ги очаква. Трябва да идват да правят новата топ класация. Топ 10 най-големи лъжкини, манипулаторки и мръсници в България. Сних се тук. Бяхме за болекар. След това при една приятелка при... ВМХМШТ. Ясно е, вече оплеска гащите, няма какво. Сега как ще му искаш пари е въпрос. Майчето на Рая и всъщност Слави, знаеш ли... Обадете се по телефона, инфаркт ще получа в крайна сметка. Казвахме се, не е това важното, по-важното е... Не е важното, че ще получиш инфаркт, а важното е, че Рачето ще участва в един конкурс за... Айде, пак лъжи, леле ни мога. Пълна стипендия на Американския колеж. Това е чудесно. Ще бъде обаче в 2 кръга и ще липсваме 4 дни. Знам, че не е най-подходящия момент, обаче ще ни трябват малко повече парички за това. Не е най-подходящия момент да бъдете гадни, лицемерки, да бъдете егоистични шматурници. Това е. Това е егоизъм, го наричам аз. Човека работи и се труди. Те ще ми ходят на спа 4 дни. Това ще бъде 4 дни. Направо не знам какво ми става. Лъжите са ми една след друга, а това е човека, който е до мене 20 години. Това е човека, който ме подкрепя през цялото време. Ами ще гледам да измисля нещо. Утре сутринта ще осигуря необходимите средства. Леле. Човек е силно някакъв пърс кредит, ще тегли или пък ще иска от приятели назаем. Ужас. Какво ще му казват после, той как ще реагира, не знам. Добре. Питаш ли, всичко се разреши добре? Хайде. След като е за доброто на детето... Пълна стипендия. За Американския колеж. Човек, и когато тази стипендия не дойде, какво правим тогава? Аз ще си лягам, утре съм на училище. Добре, Райче, лека нощ. Лека нощ. Леле, баща ми като ме погледна, имах чувството, че съм на разпит в районното. Ще имаш чувството, като лъжиш мами, ще правиш пръстоти, нормално. Не знам майка ми как удържа да не му каже истината. Все пак доброто бъдеще на Райчето е едно от най-важните неща за мене и аз като отговорен родител ще осигуря необходимите пари за образованието. Горкият човек. За него най-много ма яд от целия епизод. Рая заминават за Банско. Слави Енчев получава по почтата фиш за нарушение, който много го задачава. Оле, пича сега и фиш. В дома на чичото на Стефка, за да потърси някакво логично обяснение. Фиш, какво общо има чичото пък с фиша? Коста! Коста ли му вика или Коста? Не знам. Коста, заповядай. Няма какво да заповядам, човек. Кой се влез? Няма какво да заповядам. Влез бе, Слави. Бесен съм ти. Как така е? Влез бе, Слави. Абе, през вратата ли ще... Бесен съм ти, разбираш ли? Какво става? Аз ти можах да разбера, бе, хора. Какво си ми бесен? На мен? Браво ще излезе от кожата си, човек. Човек, просто кажи кое има. Успокой се. Ще излезе от кожата си. Кажи ми се какво си. Добре, излез и кажи какво става. Това е въпрос. Не дай да подскачи. Това знаеш ли какво е?
Как да знам? Именно, просто кажи какво има. Електронен фиш за превишена скорост, който аз получих по пощата. По площата. Но обаче, той какво общо има с този фиш за превишена скорост? Като той не е карал неговата кола. Ако е с една кола, рентакар, където беше там рентната кола, тя ще е на името на този, няма да е името на ония. Нещо да имаш да ми кажеш? Какво ще имам аз? Електронен фиш, който ти си получил по почтата. Не съм ти го пращал аз. Именно, да. Дай някакво обяснение, бе, човек. Добре, как ще обясниш тогава, че ето тука... Ма това не е неговата кола. Тука на тази снимка си ти. Се виждаш. Какво като? В тази луксозна лимузина. Това първото, което не е лимузина, това е миниван. Лимузина мога да е S-класата. Добре. И го получавам аз. Добре. Успокой, ще ти кажа. Ама ще кажа. Аз съм на снимката, защото аз карах колата. Не, дай ми фиша. А карах колата, защото Стефчето, твоята жена, ме помоли. Айде! Натропаха ги. Даже сега ще превъртим да видим точно какво е станало, защото няма какво да ми обясняват отново цялата история. Чакайте сега да видим. Така. Опа, ще се срещат. Какво стана в състезанието в Благоевград? Слави, здравей! Как е? Ние бяхме на Банско и си карахме супер. Бяхме на почивка там. Опа, всичко на куп се развържи. Всичко на куп се разбра. Ходи, Слави. Айде да се качим горе да... Каква е тази нагла лъжа? Каква е тази нагла лъжа? Сега много лошо. Сега ще има скандал и пред тях. Не пред хората. Нека да се качим горе. Баща ми как може така да ме изложи? Какво те е изложил? Вие лъжете, бе, смутанячки. Нервите ми не издържат. Сега как ще се появя пред тях всички? Ма ти не отдавна не трябва да се проявяваш пред тях, бе. Не си в този клас, разбираш? Ще ми се подиграват, Филип ще ме зареже. Страхотно, нямам търпение така да стане. Всичко стана заради него. Не, всичко стана заради тебе и майка ти, защото лъжите като мръсни пачи. И ако искате да знаете, ние сме бедно семейство. Нормално, нямаме личен шофьор. Колко хубаво ги натропат тези двете. Нямаме луксозна много кола. Много ти се моля. Разбирам го, Слави. По-добре да се каже истината, не трябва да се лъже. Да, но от твоята уста вече звучи лошо. Нека видим, ще я зарежат ли тази малката. Така, ето го момента на истината. Това как ще я приемат съучениците й, за съжаление се оказват основателни. Майя вече е разказала на всички за лъжите на Рая и майка й. Той как гледа. Все едно му навират царевици отзад. И те определено имат мнение по въпроса. Наистина съм влюбена в теб. Чудесно. Да, и аз какво направя? Лъжиш, аз ти се подигравах, когато мислих, че нямаш пари. Сега отново знам, че нямаш пари, така че се връщаш обратно в класацията. Не! Приключихме. Да. Защо? Защото лъжеш. Целият ти живот е лъжа. Тук съм напълно съгласен. Тук подкрепям за лъжата. Но тя първото, което въобще не трябваше да тръгва с този човек. Добре, това между нас беше истина, не е лъжа. Кое е било истина? Истина е да се направиш на някой друг човек с някакъв друг живот, за да можеш да се харесаш на някой. Това ли? Това пък е използвач. Все едно, ако майка и баща имат пари или нямат, нещо ще му промени това на него. Искаш да ми кажеш, това е супер подмолно, първото което е. Второто което е, че това е много ще навлече неприятности в живота. Със сигурност, ама това какво общо има с вашата връзка. Казвам ти го най-така добронамерено и приятелски, но от тук нататък с мен никакъв контакт, окей? Това беше най-гадният ден в живота ми. Ти си го направи сама, бе, Ария Старк. Не мога да повярвам как се държаха. Окей, лъгала съм ги, но все пак... Какво все пак? Какво искаш да се държат? Те от самото начало да се държат зле с тебе. Ти какво очакваше, бе? Можеха да ме изслушат. Или пък да ти да пукат два шамара. И Филип как се държа? Ама ти лъжеш човека, който искаш да ти е гадже. Нормално да се държи така. Колкото да е смутаняк и разглезен, аз съм на негова страна. Аз наистина го харесвах даже. Кой го интересува, лъжеш?
Не ми се слуша твоето хленчене. Чакай да видим сега. И в крайна сметка вкараш този капан един човек. Как ще почувстваш? Какво ще направиш? Какво? Отговори ми, не ме... Много дълбоки мисли това. Гледай така. Силно прихваща от перчема нагоре някакви сателити от извънземните и оттам разбира толкова мъдри мисли. Леле, как лъже! И от нея отзад клюкари как стоят и са хилят такива. Пух! Аз наистина съм влюбена в теб. Ама колко Ма кой го интересува, бе? пъти ще ми го повториш? Не искам да си влюбена в мен. Не искам да разговаря с мен. Не искам да имам нищо общо с теб, окей? Да, бе, човек, какво като някаква пиявица си се забила за него и айде, искам с тебе. Няма! Абе, това не е... Това означаваше чао. Чао и да не съм те видял повече. Simple. Чакай да видим кой стане нататък. Ето! Знаех си, че този пич ще го обере накрая. Защо? Беше приятелка с тях. Право трудно ще й простя. Как изобщо ще искаш да й прощаваш? Тя буквално си те изгони направо там, бе. Рая събира цялата си смелост и решава да говори отново с Адриан. Както Така, като изгониха, давай, план Б. План Б. Горкото момче. и предполага, по това време той помага на майка си в магазинчето. Момчето работи, не се занимава с глупости, подкрепя я и всичко. Тя се подигра заради едни лиглювци там, защото имали пари. Ти си виновна, моето момиче. Здрасти. Здрасти. Какво има? Дойдох да ти се извиня за всичко. Като оплеска гащите тогава. Що не му се извини ония ден, бе? Когато беше още с компанийката ти. Ади малко ме... Градули. Ти какво правиш тука? Много добър въпрос. Крадовата дошла тук да се обясня. Айде пътя. Исках да се извиня. Искаше да се извиниш? Тя дойде да А знаеш ли аз какво искам? Не й викай. Искам да се обърнеш и никога повече да не се връщаш. Да стига. напуснеш. Ела, Довиждане, ти нямаш работа повече тука. Крадли като тебе нямат място при нас. Разбрали ме? Бясна съм. Да, не ми слушай твоите хленчиния тук. Знам, много тъпо постъпих. Най-ми е гадно, че разочаровах точно те. Глупости. На тебе въобще не ти пукши за него, не се прави сега тук. Стига, да нищо ако не е станало. Адриан. Хайде. Трябва да тръгвам. Дано майка му го спре това момче да тръгва с тази лъжба. Чао. Чао. Чао, Фелиша, нема се видим повече. Днеска. Типка, брат, тая си ходиме. То няма си ходят, някой си ходят, това ще се те. Махайте се от тук. То ще се прави интересно. Къде пише, че бара е твой за да се... Бара е мой, това е ясно. Къде пише, че е твой? Бара е мой, викай, това е ясно. По какво е ясно? Бара е мой, ясно ли тебе? Не дей да го пипаш. Я бутай така, бе. Никога това няма да стане. Не! То нещастник Филип, какво си мисли? Че ще бие Адриан. Да, па само реве. Еми ти си виновна, ти го забърка. Даже и в този бой го забърка това момче. Той даже не се защити. Дано да изгние в затвора. Ей, това му пожелавам. Защото От едни юмръци няма да е в затвора, ама няма значение. Техните ще видят зор, някой лев ще дават. ми развали живота, не се защити. Ой, ние не ги харесваме тия двамата, обаче па Филип много прекали просто. Да, и с тази водка, къде се налява в тях, просто не се напрекали. Това беше много слаба актьорска игра. Час по-късно, полицията вече е отвела тинейджерите в полицейското управление за разпит. Та па се не нареваш, се обезводиш от толкова реванема. По време на задържането, полицаите откриват в джоба на Филип 2 цигари марихуана. Айде! Филипчо! Натропаха те яко! Адриан е закаран в болница, а Рая чака родителите си, които вече пътуват към управлението. Да, разбрахме. И после у нея двамата заживяли, диви и щастливи, за цял живот всичко било перфектно. Много странен епизод. Много нерви събрах с него. Но, пишете ми долу в коментарите им, искате ли да има на съдбина кръстопът отново епизоди, или да минаваме към съдебен спор, или към нещо съвсем друго. Благодаря ви супер много за гледането. Чао!